Задължава ли ние Европейският съюз да ядем храни с насекоми? Сега ще ви кажа. В интернет се появи новината, че Брюксел е разрешил използването на жълт брашнен червей в храните. Някои хора се притесняват, че тези насекоми и много други ще се слагат в храните, които си купуваме от магазините, без това да се съобщава на етикета. Но какви са фактите? На 20 януари Европейската комисия разреши на европейския пазар да се продава третиран с ултравиолетови лъчи прах от цели ларви на жълт брашнен червей. Той се произвежда от ето тази френска фирма. Това е поредното подобно решение на Европейската комисия и в него няма нищо историческо, както твърдят някои новинарски сайтове. Преди 2 години Европейската комисия даде разрешение за използване на продукта на тази фирма. През 2022 на тази, а през 2021 на тази. Какво е общото между всички тези решения? Първо, всяко едно от тях се отнася до конкретна фирма, която произвежда определен продукт от определено ядливо насекомо. Второ, производителите на храни са задължени да напишат пълното наименование на съответното насекомо, ако то се съдържа в техния продукт. Както всяка друга храна, така и тази може да предизвика алергии. Това също ще бъде отбелязано на етикета. Според експерти, цената на този вид нови храни едва ли е по джоба на всеки човек, но в крайна сметка изборът дали да ядем храни с насекоми или не си остава изцяло наш, на потребителите.